CS2, Fortnite, GTA 5, Valorant. Това са едни от най-играните игри в българските социални мрежи, но за тези вечни игри се крият множество шедьоври, на които не се обръща чак толкова внимание, поне не и тук в България. Затова днес в това видео ще разгледаме защо всичко освен най-известните игри не се появява в нашите социални мрежи, както и няколко примерни игри, които според мен поне могат да бъдат доста интересен контент. Както вече споменах малко по-рано, най-играните игри за сега в България са CS2, Fortnite, GTA и така нататък. Но може би се питате защо това да е проблем. Според мен е проблем, защото ако примерно от 100 български ютубъра или стримера, 95 от тях показват GTA, Fortnite или CS, останалите 5, които са с оригинален контент и не чак толкова популярни, но реално забавни и интересни за гледани игри, остават така незабелязани. Именно заради това, тези игри или малко се осмеляват да ги правят като съдържание, или дори никой не се занимава с тях. И така, по този начин те остават на заден план. А защо се снима на тези известни игри? Защото е лесен контент. Хората са свикнали на това, това си искат и това си получават. Но аз смятам, че ако българските гейминг контент креатори започнат да обръщат повече внимание на тези не толкова популярни при нас игри, нашата аудитория ще започне да има много по-голям интерес към тях. И защо смятам така, ви обяснявам много набързо с един пример. Още когато бях малък, излезе първата CS 1.6, нямах абсолютно никакъв интерес към нея. Защото нали, цялото даскало беше луднало по нея, всички ми говореха за нея, но реално никакъв интерес. Значи ние сме някакви хора, има други хора, едните с бомба, другите са без бомба, кой кого стреля, защо умирам, защо губя, защо печелят. Нищо не разбирах, не ми беше интересно, беше ми досадно. Впоследствие обаче тази игра започна да става все по-популярна и все по-популярна. Започна да се появява навсякъде, в YouTube, в Twitch, на стримове, на клипове. Всички, абсолютно всички говореха за тази игра. Както нали за други, но най-вече за CS. Тогава си казах, окей, да видим пак тази игра, защо пак е толкова интересна, какво толкова играят, какво толкова харесват. Почнах да гледам клипове, стримове, самия аз се изтеглих, почнах да играя, до ден днешен все още си разцепвам от време на време. И така ми стана интересно, защото ми се набиваше в носа. И това искам да кажа, ако тези неизвестни игри, за които в момента ще говоря, се покажат малко повече на нашата аудитория, може би те ще проявят малко по-голям интерес към тях. Преди да започна с примерите, искам набързо да обобщя. Не трябва да се страхуваме да бъдем оригинални, да качваме оригинално съдържание, защото хората искат клишетата. Трябва да качваме повече оригинални игри, повече оригинален контент, за да може, когато има повече от това, хората да започнат да се интересуват повече от него. Докато има само клишета, хората няма да се заинтересуват от друго. И заради това, когато се качват такива подценени игри, никой не им обръща внимание. Защото ще се появят един-двама като мен, които ще го направят това нещо, които не са толкова известни, и никой няма да обърне внимание на това. А сега, за да разберете какво по-точно имам предвид, нека преминем и към самите примери. Започваме с една доста странна на пръв поглед, но реално доста забавна и интересна игра. Става въпрос за Clover Pit, която е roguelite игра и на пръв поглед изглежда като просто казино симулатор, но е доста далеч от това. Сега ще ви пусна кратък отказ как играе играта и
обяснява малко повече за нея в този кратък геймплей. Както казах по-рано, на пръв поглед играта представлява просто въртене на машинки. Нали, контент за кумбата. Но реално е доста повече от това, защото, както казах, играта е roguelite и реално представлява ето този дълг, който имаме. Започваме играта, като сме върнали 30 стотинки токена койна от дълга. И имаме 3 рунда да спечелим от машинката парички и да ги върнем на този, на който ги дължим. Само че с всеки следващ дедлайн дълга става все повече и повече, докато не се отключи тази врата, която аз още не съм отключил. Поне така знам. Самия аз още не съм разучил играта напълно, но е доста забавна. Като имаме тези лъки чармове, които представляват айтемите ни за дадения рън. Това е магазина за тези чармове. Можем да ги рестокваме, ако нещо не ни харесва. Тези билетчета са ни парите за лъки чармовете. Като ето, за пример, този лъки чарм ни дава намаление на магазина. Всички чармове тук нататък, ако го вземем, ще струват с едно по-малко. Което по принцип е доста хубав чарм, но като за начало на рън не е толкова хубав. Мисля да взема този, за да имаме повече късмет. Взимам 3 спина, като на 3 спина, нали, 3 вратки ще ми дадат 2 тикета в края на ръна, в края на рунда. Активирам чарма. Този чарм е с енергия и де факто чарма трае до края на рунда, т.е. до края на дедлайна, мислеше всъщност. Не, до края на рунда беше. И след което, след всеки рунд се зарежда с по едно. Сега го активираме и нека да въртиме машинки. То чарм ни дава повече камбанки, уж трябва да ни се покажат повече камбанки по екрана и да ги фащаме, но нещо не ми се получава. Фащаме черешки. Имаме да връщаме 45 стотинки още. Не знам как ще се случи този номер. Можем ли да вземем някой друг чарм? Евентуално с ресток. Добре, то се включва рандъм и ни дава плюс 5 късмет за дадената врътка. Но се включва рандъм и има ограничен брой включвания. Ще рискувам и ще се надявам да оцелиме чушката. Или поне да събереме паричките да си ги върнем, както си трябва. Според мен играта ни показва доста интересен ъгъл на нещата, как стоят относно цялото игране на машинки, как се изпада в дългове, как трябва да ги връщаме тези дългове, но ние връщаме този дълг, получаваме следващ, но имаме и интерес, който получаваме от връщането на дълга и все рефинансиране или как се нарича там тъпотията на кредитите, постоянно се тегли, постоянно и се надяваме машинката да пусне, да си избиеме дълговете, да изкараме много пари от машинката. Нали, според мен е доста интересно нещо това, което показвам, макар че може и да не е това целта, но аз до някъде го приемам така и мисля, че е доста интересно. Имаме един рунд да си върнем парите. Аз имам 38, трябват ми 45, не изглежда добре положението. Правя ресток и се надявам. Окей, това е най-добрият чарм, но то също е много добър. Взимам това с ръката. Ръката на обърнатия хамзи. Чушка! Така, камбанки. Още камбанки, съндъчета и сега хамзито. Дай нещо хубаво. Съндъци. Добре, ще върнем дълга.
ще върнем дълга. Ето. Само че аз си взех билетчетата и сега ще взема това, защото не искам да го изтървам. И сега заповядайте, господине, моя дълг. Издължих се. Обаче ето, предлагат ни още. И изведнъж трябва да връщаме 200. Дават ни толкова, дават ни 6 и трябва да върнем 200. Което, пак казвам, нали, според мен показва тъжната истина на всичко. Ако тази игра ви се е сторила интересна и искате да видите малко повече от нея, съвсем скоро в нашия канал ще можете да откриете геймплей, както на нея, така и на още някои други от тези примери. Само преди да продължим набързо, искам да вметна, че с това видео целя да покажа, че игрите, които ви показвам, са също толкова златен контент, колкото и вече са известните такива клишета. Продължаваме с една игра, която доста нашумява в чужбина и е буквално безкрайен контент. И говоря именно за ритъм играта Friday Night Funkin', в която главният герой си хваща приятелка. Но бащата на момичето е бивша рок звезда. И предизвиква момчето на рап батъл, в който момчето трябва да докаже, нали, че е достоен за дъщеря му. Само че нещата се объркват и бащата започва да му праща негови наемници, които трябва да победят момчето в рап батъл и съответно ако успеят... Да, според мен е доста интересна игра, фен базата на тази игра е огромна, има и Kickstarter, още цялата игра не е излязла, но и доста голяма част от нея е достъпна. Има и страшно много модове от фенове, които са също интересни, забавни и добър контент. Следващата игра, с която продължаваме, излезе официално преди няколко месеца и доста нашумя сред аниме феновете. И говоря именно за играта Bleach Rebirth of Souls, която е доста различна бойна игра, в която най-важното не е само да свалиш живота на противника, нали, хелтбара му, а неговото компако, което представлява както неговия, така и нашият брой животи, които имаме. А за да стигнем до това компако и да можем да го атакуваме и да му намалим броя, трябва да свалим противниковото рейши, което представлява неговия хелтбар. Мисля, че е доста интересен, малко по-различен ъгъл на бойния жанр. Играта има както и Story Mode, който покрива доста голям процент от историята, която се показва и в анимето. Така има и доста други модове, които са според мен много интересни. Ранкет, офлайн, онлайн, много екстри, много тайни мисии, тайни истории. Просто мисля, че е доста добър контент, който може да имаме в нашите мрежи. И ето, че приближаваме края на нашите примери с още една ритъм игра, която е доста близка до Friday Night Funkin', но е малко по-сложничка. И става въпрос за спин-офа на Crypt of the Necrodancer, Rift of the Necrodancer, като вместо стрелкички, които трябва да улучим на време, с музиката имаме чудовища за тази цел, само че с малък обрат. Всяко едно чудовище има различни движения и брой удари, които трябва да му бъдат нанесени в ритъм с музиката. И мисля, че ще бъде доста интересен контент. Ако го имаме тук в България, играта има много DLC-та, има си Story Mode, има бос файтове, има много къстъм нива от други играчи на най-различни песни. Буквално е също безкрайен контент и може да се качва доста често. Пак е лесно за правене, не е толкова трудно. Така че смятам, че е доста интересен пример. И на последно място завършваме с една легендарна игра, която някога беше в българския YouTube. И говоря именно за Undertale. Споменавам я, защото макар и да е била в българския YouTube, само един единствен човек е качвал видеа на нея и то на цялата история. И това е Крис Бой. За жалост обаче той беше единственият смелчага тогава, който качваше оригинален контент.
А тази игра направо се избухна по цял свят и ютубъри от най-различни краища на света качаха на нея, беше интересно кой как ще реагира на различни моменти от историята и беше наистина голям хит и все още е хит. Има много хора, които все още качват контент на Undertale, на фен игрите на Undertale, които също са доста интересни и така доста предизвикателни. А в случай, че не знаете какво е Undertale, за което няма да се очудя, тъй като липсва малко контент за тази игра в нашата държава, обяснявам накратко. Undertale е RPG игра, но се различава сред всички такива с опцията да пощадяваш врага си и да бъдеш пацифист. Но освен това ти дава и опцията да си играеш неутрално, като просто се биеш, но имаш и опцията за геноцид. Геноцид представлява да избиеш абсолютно всичко живо. Като всички начини на играта имат различен завършек на историята, неутрален, пацифист и геноцид. Съвсем скоро в този канал ще създам цял плейлист на тази игра, в която ще покажем и двата края на историята, без неутралния. Ще покажем само пацифист и геноцид. Като ще бъдат озвучени всички персонажи на български език. И ще се постараем да дадем вниманието на тази игра, което реално заслужава. Макар и да е след 10 години. Преди изцяло да завършим това видео, искам да спомена ютубъри, които според мен заслужават вашето внимание, защото тези ютубъри, поне според мен, са едни от малкото, които качват нещо качествено и оригинално, а не само CS и Fortnite. Говоря именно за NoThanks, Рос, Лагадов, Етелтрит, Готика 47, сигурно има и още, които изпускам, съжалявам за което, но за мен тези хора са създателите на оригиналното съдържание, което е интересно за гледане. Макар и Пресли да качва доста от клишетата, прави много други неща и играе на доста различни игри на неговите стримове. Има още един куп подценени игри в нашите социални мрежи, както и като цяло в нашето гейминг общество, за които смятам да си поговорим в следващи подобни видеа, като се надявам това да ви е харесало и нещата, които ви показах в него. И много ще се радвам, ако сте проявили интерес към поне една игра след това клипче. Ако е така, харесайте и се абонирайте за канала и очаквайте още скоро.